фалира доста българи. КТБ, Корпоративна търговска банка и много мафия вътре в нея. Затова ние решихме да бъде НКТБ, не на мафията все едно. И в същото време Национална конфедерация на тютюнопроизводителите в България. Значи въпросът е ние тук да си изберем и да се спреме точно на нещо. Дори ако трябва да го подложим и на гласуване, не знам по какъв ред и по какъв начин. Значи имаме два варианта: Национална конфедерация на тютюнопроизводители, Национална конфедерация на българските тютюнопроизводители и Национална конфедерация български тютюни. Първия вариант, да се НКТБ. НКТБ. Така. Ето това е, така изглежда НКТБ. Това е едно лого примерно, където аз лично предложих да се направи една промяна в един европейски кръг с звездичките, да се подредят по сортове тютюни. Той е съгласен за господин професор доктор Христо Бозуков, за главен секретар на Конфедерацията на тютюнопроизводителите, нека да гласува. Още веднъж благодаря за доверието. Мисля, че една такава структура беше необходима вече на нашите тютюнопроизводители, тъй като виждате в тези сложни и тежки времена и стагнацията на тютюневите пазари, нещата за това производство стават все по-сложни. Както вече беше казано, наблюдава се свръхпроизводство на тютюн в световен мащаб от една страна, от друга страна потреблението на тютюневи изделия се повишава, което се наблюдава един такъв парадокс. Например, в Китай, ако до сега са пушили само мъжете 600 милиона, сега вече и още 600 милиона жени тръгват по този път, така че пазар ще има. Въпросът е да се намерят пътищата, да се реализират нашите тютюни. Виждате една Гърция, която беше прекратила с производството на едролистни тютюни на Вирджиния, сега са надхвърлили нашите обеми, някъде над 10 000 тона годишно произвеждат пак Вирджиния и това производство ще се увеличава, а ние не можем да се справим с нашите 6-8 хиляди тона годишно. Така че просто трябва да се намерят пазарите, а китайският пазар е необятен. Достатъчно обаче да се търсят пътища за реализирането на тези пазари. Що се отнася за ориенталски тютюни, аз мисля, че това е нашата сила. Разбира се, през последните години ние направихме едно отстъпление в качеството и всички трябва да знаете, че вече не можем да си гордеем, че нашите ориенталски тютюни са едни от най-добрите. Дори напротив, нашите ориенталски тютюни са на последно място по качество на Балканския полуостров. И затова има много причини, субективни и обективни. Причините са и в вас, и в нас. Като казвам нас, става въпрос и за науката, и за политиците. Тъй като нещата са много комплексни и мисля, че за бъдеще ни предстои ние да вземем нещата в свои ръце и да направим така, че да достигнем такова качество, което да си заслужава адекватната цена и да няма необходимост от държавни субсидии и други средства, тъй като вие знаете, че вече за бъдеще такива субсидии няма да не се предвиждат. Така че заедно мисля, че можем да постигнем това, да запазим българското кинопроизводство, което все още е важно за българската икономика, също така и за хората в планински, полупланински райони, за запазване на поминъка. Но искам да допълня нещо. Не на господин Божаков, защото той е професор, аз съм тютюнопроизводител. Значи, през живко време, доброто време, поощряваха тютюнопроизводители, доматопроизводители, зеленчукопроизводители. А пред нас са предложи на предишната среща, която направим, да са предложи до 200 тона да се субсидира. На 10 тона, какво е това ограничение? Цветан Пилев
го е измислил и го предлага да ограничават колко тютюн да произвеждали и как да го произвеждали. Той да представлява с една лула тютюн да представлява и ни казва какво да правим. Моля това да се вземе под внимание, кой колкото може да произведе и да се поощри даже. Благодаря ви. Колеги, аз искам да кажа, станем с това име Цветан Филев. Значи, това го той предложи. Той може да е предложил много неща, затова сме се събрали днес тук, за да упорстваме на всяко едно противоречиво предложение към тютюнопроизводителите. Аз тук искам да допълня господин Божуков за това, че дълбоко и широко в пространството се споменава, че субсидирането към тютюнопроизводителите ще спре през 2020 година. Само в едно нещо искам да ви убедя, че ако ние сме заедно, и тук много ми хареса това лого, което беше направено като примерно лого, заедно градим повече. Ние можем да опонираме и на Европейския съюз, можем да опонираме и на правителства и така нататък, за да защитим нашите интереси. Да, наистина се казва, че преди 20-та година приключват всякакви плащания. Но нека не забравяме, че преди 20-та година има още 5 години и какво ще се промени, още никой не знае. Ние трябва да сме адекватни по всяко време на всяко предложение, което се направи от страна на Европейския съюз или от страна на правителството на Република България. Ние трябва да реагираме. За това се правят тия срещи и тук бих искал един път да поздравя като начало господин Бозуков като главен секретар. Тук, господин Бозуков, вашата роля ще бъде огромна в конфедерацията, защото ние смятаме, че вие ще бъдете наше острие. Колеги, до година председателството на Европейската асоциация на тютюнопроизводителите ще бъде предложено на България. За момента се спряга името на господина, който вече така или иначе искам да споменавам. Филев, но трябва да се спомене Филев. Но аз мисля, че с един такъв достоен човек, като професор доктор Бозуков, ние можем да изместим акцента върху това име и на негово място да бъде господин Бозуков. Нека да не се заблуждаваме. Филип не по своя инициатива предложи домакин на УНИТАП в следващия 35-ти конгрес да бъде в София. Значи не той ще го финансира. Знаете, че финансирането на едно такова мероприятие е доста сложен и скъп процес. Значи той има подкрепата на големите компании. Те ще финансират мероприятието, така че те ще решават как да се случат нещата. Ние можем да се преборим за това нашата конфедерация да бъде национално призната и тогава вече те ще се съобразяват не с нас, а с господин Филип. Затова трябва да бъдем единни и да работим в тази насока заедно. Браво! Това названието на конфедерацията да е Национална конфедерация на тютюнопроизводителите в България или съкратената форма НКТБ, нека да гласуват. Уважаеми колеги, нищо друго не остава, освен да си честитиме новата конфедерация. И от тук нататък искам всеки един от нас да поеме ангажимент, защото, както казахме в началото, освен управителен съвет, контролен съвет, би трябвало да има и изпълнително бюро, което беше предложено от господин Бозуков. Тук аз имам такова предложение. Всички тези регионални представители, които ще бъдат по всички региони, да влезнат в изпълнителното бюро на... Това ще го казаха тук. Барбароза избади, Барбароза. Снимай! Чак дойде от душа, аз съм, брато. Снимай! Милионер има там. Нека да поздравим още веднъж господин Мимин Ахмед. Поздрави! За това, че се е включил в
тази тежка обстановка с негови машини, за да подпомогне там общините. 4 машини, не 2. И 4 машини били, да. Черночене 2, Джебел 2. Много трудно са работи с кметовете от Сатопча в другите краища. Тези хора се едно, че бяхме на някакъв общински съвет и господин Еменов 2 тона, така го кръстях аз, разпределяше все едно бюджета на общината. Бяхме събрани кметовете на неговата община, така съм решил 3,50, така ще аз съм обещал на моите хора. Аз какво трябваше да кажа, че на моите хора аз бях обещал 5 лева. Затова, че искам да благодаря от наше име, не само от мое име, от всички нас на тази среща, която сме събрали днеска, на министъра на земеделието и храните Десислава Танева и нейния екип. Действително, старателно, 9 часа с нас не станаха от масата. Няма пиене на вода, няма обяд, няма закуска. 9 часа. От сутринта като влеземе, вечерта беше някъде около 7-8 часа. Единствено тогава господин Кичуков, верженист, защото той искаше още 5 милиона някъде да се вземат. Те 107, ако могат да станат 200 милиона, 300, да стане на него. Ние твърдо решихме, че повече от тия 107 милиона да не искаме една стотинка. Защото за напред от тия 107 може да станат 50 и 30. Ние ще защитаваме процентното отношение разпределение на тия средства. Много е трудно да се бориш с тях, защото миналата година бяхме като кози вързани долу, Филия влезе вътре, именно беше открития на вътре министерство, следващото той беше министър на земеделието и храните. Нас ни допуснаха вътре да присъстваме, не да гласуваме. Да присъстваме, да чуем защо е така, каква е причина, защо има тази дискриминация. Сабатъков има заведено дело за дискриминация. И аз го питах, кой е малкия, кой е големия. До 2 тона е малък, от 2 тона и 20 кила е големия. Сега Филев са събрани в Северна България и умуват как 2009-та да е махната цяло, да той лицяната. Но това няма да стане. Защото на Филев доверието точно за това го свалими. Както виждате, колеги дойдоха от Северна България и им казвам, че ще осигурим гориво, защото няма средства колегите. Имат деца, имат и кредити, както и аз ги имам тия кредити. Никой не ме пита, аз съм с 10 лева в джоба, които ще ги дам на това момиче. И като си да от нас ще взема 100 лева да взем, да ги дам пак за това момиче. И предлагам конфедерацията, като съм член на Съюза на бившите полицаи, Виталий е мой съученик адвоката, той е секретар на тази асоциация на Съюза на бившите полицаи. Там решим да направим такъв фонд към Националната асоциация, както и да кажем конфедерация, за подпомагане. Всеки един от нас утре може и аз да не съм жив, децата ми да имат някакви трудности, не дай си Боже да са болни. Има и много деца в домовете, които на бала няма кой да им купи костюм. Един костюм струва 100 лева. Мисля, че никой от нас по 1 лев да дадем, примерно ще облечем от цяло училище. Да им вземем костюмите или защото все пак са хора, българи са. Нищо че са без майка и баща, те няма да дадат това нещо. Нека да има такъв фонд, там да се заделя по някакъв процент да останат за такива неща. И господин Кичуков беше го казал, той даже го припусна, всяка година да правим някакъв събор по различни места. Както го правят животновъдите, един банкет на тютюнопроизводители, всеки един да има право да дойде. С автобуси ще да видим какво ще правим, защото все пак трябва да се събираме и да се уважаваме и да вървим напред.